И така взехме решение за песента. Единодушно, нали? Да. Нека да поканя сега Криси, за да види каква изненада сме подготвили. Криси, всички решихме единодушно. Коя песен ще спееш? Ти ще спееш песента на Мали Сайрас, Waking Ball. Харесва ли ти песента? Да, много ми харесва. Е, заповядай. Благодаря. Гледайте Крисия в шоуто на Слави! Представи ми Крисия Тодорова! Голям си, Сладур. Благодаря. Нещо си правила и с прическата, гледам, изглежда жестоко. Благодаря. Моля, кое е това училище? Тие, твоите съученици са големи, Сладури. Вие сте наистина толкова ми стана приятно, като гледам как обсъждаха, бяха малко притеснени, но повечето забележи английски песни, т.е. чуждестранни песни. Да. А какви са твоите съученици? В кое училище учиш ти? В Васил Левски. Васил Левски? Да. Къде се намира в Разград то? В Разград съм. В самия Разград? Да. Ма в центъра ли, в някой квартал ли, къде? Не в центъра. Не е в центъра? Да. Добре, много информация получих. До кой клас е това училище? До 12-ти. А до, това е от първи до 12-ти клас? Да. Васил Левски. Нали така се казва? Да. Училище. Добре, как реагираха съучениците ти, като са чули за задачата, въобще, какво ти казаха? Учителката видя колко мъдро, умно, с любов се изказа. Ами да, аз много я обичам. Да. И харесах ми това, което си измислите. Добре, може да ги поздравиш, твоите съученици видимо много те обичат. Да. Какво да, Пекрисия? Да, обичам ги. А, добре, окей. Значи, какво ще пееш сега? На Майли Сайрас, Wrecking Ball. На Майли кой? На Майли Сайрас. Сайрас. Коя е тая Сайрис? Майли Сайрас. Коя е тази? Певица. Певица? Да. Кво пее? Тая песен как се казва? Wrecking Ball. Wrecking Ball. Да. Преведи се, бе. Тази ли беше, Иване, дъщерята на този... Тази, да. На Ейки Брейки Харт. Да, Ейки Брейки Харт. Ейки Брейки Харт. Да, как се казваш, той е кънтри певец въобще? Били Рей Сайрас, да, той е кънтри певец. Тая е дъщеря му и мисля, че от един филм тук стана популярна на детски. Да, и хубаво. Тая песен ти ли е трудна, бе, Крисия? Ми мъничко, но вече свикнах. Колко свикна ти я пееш от колко? 3-4 дена? За тебе са достатъчни. Да. 3-4 дена са ти достатъчни. Готова ли си? Да, готова. И ако обичаш, си анонсирай песента, че не забравих и кой я пее и как се казва. Ма на камерата, на камерата кажи. Уважаеми са ученици, скъпи мои. Уважаеми са ученици, аз ще изпея песен. Чакай, не съм кага. Скъпа моя, как се казваш тая даскалка? Майли Сайрас. Не, не, не. Добре, добре. Учителката как се казваше? Елка Иванова. Елка Иванова, нали? Да. Майли Сайрас не ти е учителка, нали? Не. Елка Може Иванова. Да не знае думата даскал. Не знае, да. Знаеш кой е даскал? Не. Добре, дай да почнем. Даскал знам какво е. Добре, няма значение. Дай да почнем от начало. Скъпи мои съученици от училище Васил Левски, некъде из Разград. Скъпи мои съученици, аз ще изпея вашата избрана песен на Майли Сайрас, Wrecking Ball. Браво! Крисия! We could all be chained up, hard in vain. We're
Уважаеми съученици от Васил Левски разград, това беше изпълнението на вашата задача. Откри си я, Тодорова!